Какво ще научим от тази презентация? На първо място, кои са нормативните документи, които касаят трудовите правоотношения. Ще си поговорим за сключването на трудовия договор, каква е неговата форма, какво е съдържанието на трудовия договор, както и как се определя и документира началото на неговото изпълнение. Сключването на трудовия договор е с полагането на подписите на двете страни върху хартияния носител. Съдържанието на трудовия договор е залегнало в член 66 на Кодекса на труда. Определенето на работното място това е първото нещо, което е като задължителен реквизит на трудовия договор. Когато говорим за работно място, ако вие сте определили точен адрес, когато Предприятието си смени офиса. Вие ще имате задължение да поискате разрешението на работниците или служителите, за да им промените работното място. Следващото нещо е, пак задължително, определяте наименованието и а, кода на длъжността. Изключително важно е правилно и а, точно да се определи и да се документира началото на изпълнението на трудовия договор. Основанието за сключване на трудовия договор. Дали той е срочен или безсрочен и ако е срочен, а, за какъв срок се сключва. Според мен, ако а, не се договарят по-големи от минимално определените а, с а, нормативните документи отпуски, не е нужно това изрично да се вписва в, а, в трудовия договор. Когато говорим за срок за предизвестие, няма значение на какво основание е изключен трудовия договор. Този срок е винаги еднакъв за двете страни. В трудовия договор трябва да се оговорят основното и допълнителните трудови възнаграждения. Дали ще посочите, че лицето работи от понеделник до петък общо 40 часа, което прави по 8 часа на ден, или ще кажете, работната седмица е 5-дневна по 8 часа на ден, няма никакво значение.